Добро утро в събота, 10 марта. Вие гледате Събуди се. Няколко минути сега по казуса с ЧЕЗ, искаме или не. Темата с ДОК е част от бита на всеки от нас. Стана част и от политическото битие у нас, след като се разбра, че дружеството може да мине в ръцете на Гинка Върбакова. Държавата поиска да влезе в сделката. Компанията ЧЕЗ започва да проучва възможността България да участва в покупката на ЕРП-то. Това е новината от последните часове. Специалният ни пратеник в Прага сега, Методи Владимиров, с още информация. Доста напрегната седмица в Прага, която приключва с интересни новини. На първо място от чешката компания категорично заявиха, че започват проучване на възможността дали българската държава може да се включи под някаква форма в сделката за придобиването на българските активи от ЧЕЗ Груп. Какво обаче на практика означава това? Екип от адвокати, професионалисти в сферата ще бъде запознат с темата и трябва да прецели на първо място дали евентуалното приобщаване на българската държава ще противоречи под някаква форма на законите както в Чехия, така и в България. В случай, че адвокатите дадат зелена светлина, процедурата продължава. Този път обаче основно значение ще има арбитражното дело. Знаете, че чешката компания майка съди България за над 500 милиона евро и на практика са категорични, че не искат да губят пари по арбитражното дело. Тоест, ако адвокатите кажат да, няма законова пречка процедурата да продължи, но евентуално това би попречило по някаква форма на делото в арбитража. Ние не сме съгласни, тоест процедурата в този момент ще приключи. Третият сценарий е най-благоприятен за българската държава. В него адвокатите дават зелена светлина, загуби за ЧЕЗ няма и България ще може да се приобщи в тази сделка. Тогава преговорите ще продължат в началото на месец април, когато Гинка Върбакова отново трябва да дойде до чешката столица Прага и тогава да се говори в конкретика дали и как българската държава може да участва в сделката. Ето и още подробности. Чешката компания е готова да направи компромис и да проучи възможността за българско държавно участие в сделката. Още следващата седмица адвокатите на дружеството се заемат с казуса ЧЕЗ. Преговорите приключиха и ЧЕЗ реши да отговори на молбата на българското правителство и да проучи възможностите за влизане в сделката. Има ли законен начин това да се случи? Това е обект на задълбочен анализ. Адвокатите ще проверят дали е възможно или не. В официална позиция от ЧЕЗ Прага подчертаха, че въпреки, че българското правителство не било проявило интерес през изминалата година, ЧЕЗ ще разгледа искането. До тогава Гинка Върбакова остава единствен кандидат-собственик. Междувременно процедурата продължава по подписания договор, защото договора има крайни срокове. Например, заявлението до антимонополния орган. У нас за пореден път кабинетът отрече да са получавани предишни оферти. Това не е продажба на лека кола да става по телефона. Ако са имали някакви сериозни намерения, вероятно има разменена писмена кореспонденция. Това, което знам от министър Петкова, е, че тя не е виждала в Министерството на енергетиката подобна кореспонденция. Правителството ще поиска да се запознае с вече подписания договор между ЧЕЗ Прага и Инерком. Много вероятно да трябва да изчетем тези няколко хиляди страници, тези 15 кг договор, защото ако влизаме в него, ние трябва много внимателно да знаем с какво се ангажираме. Но в никакъв случай не сме. Това е частен договор между тях и със сигурност няма да ни го предоставят току-така. Реално от формална гледна точка, това е единствения вариант по някакъв начин хората да бъдат успокоени, че държавата ще има контрол върху ситуацията. Дали извънаредна мерка, да, извънаредна. Основна пречка пред евентуалното участие на България ще бъде арбитражният спор между ЧЕЗ Прага и България. Дружеството претендира за над 500 милиона евро, категорични са, не искат да губят пари. Темата е чувствителна заради арбитражното дело, затова трябва да се провери всеки един законен метод. Обсъдихте ли подробностите по арбитражното дело и дали България ще трябва да плаща някаква сума? Арбитража не беше обект на сегашните разговори. Сигурно едно. По никакъв начин, защото се появиха такива спекулации, държавата няма да води неформални разговори за някакво извънсъдебно, мога да го нареча, въпреки че тук става просто за арбитражна процедура и да прави някакви отстъпки във връзка с възникналия спор между българската държава и чешкото дружество. В прессъобщение от Инерком потвърдиха за водените разговори и обявиха, че по-конкретни резултати ще има до няколко седмици. Така, в края на тази седмица равносметката е следната. Проучва се възможността България да се включи в сделката, но до момента, в който адвокатите се произнесат по тази тема, Гинка Върбакова в лицето на Инерком България остава единствен претендент за закупуване на българските активи от ЧЕЗ Груп. Причината – сроковете, които са записани в договора, които трябва стриктно да се изпълняват. Методи Владимиров от чешката столица Прага.